Mali peta. Vaka, ovo ima peta. Da bude smrt. Prvo da kaže, da, na novom mjestu sam, da ste ima klip, tako će, da, njema nužda da pitate. Второто нещо, може би ще има малко ехо, като говоря, не имам никаква идея, защото не съм тествал как е тук, като се записва. И третото нещо, играем Manuel Samuel. Това е игричката, в която ние сме, е тоя. И трябва да дишаме, и да мигаме, и да правим разни неща. Ако не сте гледали предишните два клипа, гледайте ги в канала са. А, но, сега. Предишният клип завърши с това как нали, пихме кафе и така нататък. Обаче аз се върнах и минах сейфа като хората и вече имам обувки. Защото предишния клип нямах обувки. Ако спърда, а така, добре, опитвам се да тръгна половин час. Сега, имаме обувки, облечени сме, напити сме с кафе. И сега трябва да отидем на някакво друго място. Не знам къде е това другото място. Но продължаваме тук напред, защото той преди малко дойде тук. И ми каза да ходя насам. Има някаква разбита кола. Но трябва да се забра да се мига и да се диша. Ой. Така. Ой, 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 ой. Просто леви, десни. Ага. Чакайте малко. Малко трябва да му дадем... Ага. Той ми е щупил колата. Искам да е по-силно, аре види. Така. А, така. Get in the car, каза. Това влизаме в колата. Оле, аз ли ще карам, бе? Ой, трябваше подишам май малко. Awakens and Lock Time, така. О, май минахме такова. Минахме в... нова част. Нова глава, не знам, това е пиле. Какво прави това пиле? Hey dude, I turned your automatic gearbox into a manual one for the funds. That be ironic or what? At this point Sam notices that Dev isn't really a nice guy. Не те разбрам да мигам и да вишаме. То се направи колата от автоматик. When starting the car, you want to press down the clutch pedal. Nobody has clutched anything for years. Okay. Good luck, sir. Това ще е забавно. Как натискаме? Мръснишка газ. Така да е. Къде ми е гъста? Аре бе, знам как се кара бе, дай Валхала. Е така. Сега как сменям скорости? You gotta move your right foot to the brake pedal. Nee. Left for us, he means. Yeah. Няма брейк. Добре, ще по-намолим. Obviously, press it down. А бе, гай, Валхала, бе. Няма да спирам никакъв брейк. Що брейк? Упс. Зито брейк ли? Как зито брейк, бе? Зимия гъста, бе. А? Това е щупено. Зато не ми е гъста спирачката. Зато е гъста. Добре, как сменям скоростия? Трябва да подишам аз малко. Това няма да свърши добре. От сега го виждам. Хем трябва да дишам, хем да карам. Оле-ле. Така. Не знам как сменям скоростия и защо пише З. Но добре. Аха, сванах. Добре. Мръснишка газ. Не бе. Премести си. Ай, чакай да дишам, трябва да дишам, да дишам. Аха, така да дишам. Малко аз дишам си аз. Така. Аха. Не, тапанар. Добре. Задай. And obviously, you turn left and right with your arms. Left and right, добре. Ай-я! If you wanna drive faster, you gotta use the stick, baby. Давай втора, как се втменя? To upshift. You press down the clutch and then yank the stick. Давай, yank the stick. Аха. Ой. Чакай, бе. Постай. Абе, мигай. Оле-ле, мале. Защо се залепи? Добре, чай се. Не, не, махни се оттам. Дай газ. Така, газ, така. Тръгни. Аха. Окей.
Сега, отпускаш товато и... Ай! Защо не сте разпълняв... Абе, тай... Защо не сте разпълняв... Press down C clutch while pressing... А, ето бе... И той... Той завива наляво! Ааа, свана... Добре, дай сега, мръснеш кагаз. Задай му. Абе, не бе, Не, чакай. А така, първа, добре, задай газ. А така, ага. И сега правим... Валхала! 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 Абе! Райт ли? Аз чаках ме да откинем бабата. Чакай, чакай, чакай. Мигай. Добре, добре. И тара подишам от едно. She ain't due for another... Така. A few hours. Listen, така. If you kill somebody before their time because I messed up your motoring skills, I will be in deep feces, okay? So keep your eyes on the road. Aha. If you almost kill someone, I'll stop the car, да бъде трета. О, ваха. А, така. Добре. Все, на кой... Ой. Няма. Мочи. Мокни малко. Разсеваш ме. Anyway, dude, you're aha. Probably wondering why all this biz be happening to you. To tell you the truth, bro, it be all part of bureaucratic bullfeces. Защо натисна спирачката? The stretch of life you give to those gatekeepers to get into hell? Yeah, they be distributed between the bank of hell and Satan. Oh, yeah, dude. The big ass. Така. Аха. Stop, you homicidal maniac! Много бабки по тази улица. Защо не пресичате на пешеходните пътеки? Аз ще ви се не види бабките. Добре, може ли да тръгна? Айде бе, айде. Мигам. Добре, този път се опитаме да не убием никой. Така, добре. Да бъде втора. О, майка, казах да бъде втора, бе. Абе, да бъде втора. Bank of Hell distributes their share as salary among the citizens of Hell. Oi. Do you know how much my salary be? Not a little less than a burger flipper. Go left. No left. Топът. Избегнахме бабата. A little less than a burger flipper at Mickey Demons, yo. And a little more than an elementary school teacher. You know what I be saying? Не, не знам, моквай. Няма хай. Stop, yo. Това ме панира! Та бабка беше по-бърза обаче. Така. Да бъде първа. Да бъде втора. Да бъде трета. Мръста много добър. Яко! Четвърта! За малко. Спокойно е. Така. Ръцете на кормилото на 6 и на 9 часа. Колко беше там на няколко часа? And I don't want to point fingers. Няма ли четвърта? Someone here be a spoiled brat, bro. Dude, what be that gray cloud in the middle of the road? Няма ли четвърта тая игра? Oh, feces! That be a whole school of old ladies! Get олеле. Ready! Олеле. Left! Ah! Олеле. Right. Много бабки. Ah! Трябва да дишам, братко мой. Left. Аха. Яко. Откъде толкова бабички? Never gonna make it to work on time with all these grannies everywhere. Опа, чакай. What do you say we take a shortcut? О, ето четвъртата бъде. Йо, left. Ами left съм бе. And so Sam drives the car to a place he has never been before. Яко! A place called Bridge Street. Bridge Street, ой, забравих да мигам. Олеле. Като ти дохме. Тако има ли? Е, що спе? Оф, бърках. Педали тебе. Sam's relief. The gang members are lying dead on the ground.
This is when Death notices a distinct silhouette. 120, бърз града са 120. Няма проблем. Why be there? Защо? The silhouette is contention and enmity. Bloodshed and hostility. Strife and strike. Struggle. Battle. War. Yeah. She is neither wearing dumb clothes nor doing kickflips. Huh? She is just standing there after a job well done. Това е женската версия на Смарта. Holy feces, holy feces, it be her! I'll be my breath. Това е гаджета на Смарта. Okay. Just аз съм кул, cool, don't be yourself. Hey, war! How it be going, babe? Може ли да карам? Wanna hit your ride in these sweet wheels? Sweet wheels. Oh, holy feces! Here she comes! Hey, girl. Where to? Just shut up and take me to the metro. Yikes. Добре, чеме на метрото. Да, на метрото. Чакай, че забравих газ да дам. Aren't you supposed to like reap a bunch of people? Sam passes out from lack of air. Няма да пас аут. Then I got bored. So now I hang out with my buddy Sammy here. А така. Ain't it right, Sammy? Stop here. Спирачки! Вой, гърна някой! Okay, we can go. Okay. Няма нужда да я повтаряш. Голваме, ето голваме, голваме. Първа мръснишка газ. So instead of guiding endless amounts of confused souls to the afterlife, you waste time with this dumb, ugly mortal. Какво е наричаш ти дъм и ъгли, бе? Казвам ви, че съм тъп и грозен. Как ги гърми като пилета? А, така. Задай му. Яко! Hey, you want a cigarette? Пушенето убива. So не пушете, ще умрете, макар че те вече са мъртви. Fine. Вай, колко си станах добър шофьор, мигам и дишаме добър на тази. Stop here. И мъче много заповядва, бе. Дясно му спри. Продължава да гърми обаче. Яко гърми в тавана. Okay. Let's go. Чакай, сега, че педалите са сложни нещо. Окей, let's go, каза. Hey, guess what? I totally landed a kickflip today. Take a left. Okay. Left! Left! Stop here. Така, малко техническо прекъсване. Спираме да гърмим пак по някой. Всичко е нормално и точно. И аз си мигам и си дишам. И си свиркам. Голваме ето, голваме. Wow, you really landed a kickflip? Wow. That's kind of hot. Yeah, or... Well, I almost like kickflip. За малко. You know, Famine can do a frontside kickflip. Such a show. Яко вълхавство обаче. Четвърт. И тръгни, спри, изби цял народ, изби. Okay, let's go. Okay. Дай, яко. Oh, dang it, the grandma's be back. Пак ли баби бе? Yo! Yo, go left! Е, left де? Right! Left! Left! Yo! Oh, I never be getting used to those grannies. Stop here. This is where I get off. Ах, тази жена ме побърка. Hi, babe. I'll see you around. Whatever. Чакай да подишам. Чао! Злобно същество такова. What you be looking at? Нищо бе, нищо. Карам се, аз тук си карам. Oh, snap! You be getting late for work, bro. Step on it as hard as you can if we gonna make it. Go, go, go! Голвам, ето голвам. Закъснявам за работа! С вашите глупости тука, закъснявам за работа. Faster, faster! Чакай, блъкни малко бе. Втора, ето, даваме faster. Ето, валхалство неяко. Да бъде трета. Yo, faster! Млъкни бе. Колко фастър? Още мога. Almost fast enough, dude. Step on it. А, така. Дай. Яко. Almost fast enough, dude. Step on it. Та бричка има. Oh, feces. Stop.
Stop! Stop! Ко стана? Фейси! Did we kill somebody? Oh, please let it just be a rock or a hipster or something. Sam goes out the door to see what happens. He only has to follow Death's crying voice. Uh-oh. No, no. Feces. This guy wasn't due. He wasn't due. What be I gonna do? Hey, wait a minute. Hey, Sam, can I borrow your last shred of life? Uh-oh. Blink twice if yes. Ne. Ne. Няма да се... Няма... Живота си е мой. Няма да мигна. I guess we're doing this. Няма да мигна. Няма пък да мигна. Ще си дишам, тук е това. Ако мигна веднъж... Няма пък да мигна, бе. Айде да видим, кой ще издържи повече. Оф, хубаво. All right. Yo, yo, yo. Let's do a deal that we can steal. Yada, yada, yada. Slap your salmon 57 times in 24 hours or you'll be dead forever. Now, get out of here. I just had to. Anyway, let's get out of here. Weird. Окей, добре. То живихме го просто е тъй. О, минахме нов... Нова глава. Май. It's another busy day in RoboCorp Inc. Where they produce automatic robots for fun, convenience, and most importantly, safety. Finally, Sam makes it to work. And only by having the most terrifying morning of his life. He waggles towards the entrance, still shaky after the events of his trip. Окей, добре, явно сме до тука. Следващия епизод отиваме на работа. Не забравяйте да се абонирате и харесате този клип, ако ви е харесал и искате още, ще си ми следващия. Довидно!